Атанас Димитров. Червен картон. Червен картон за футболист на Любимец. Ако не се лъжа, това е Величко Величков. Точно така, в 39-та минута. Любимец остава с човек по-малко на терена. Ето сега подаването. Нямаше засада на Кировски. Бе задържан тук. Изглежда наистина нарушението бе извън наказателното поле. Ето тук е задържането. Да, извън наказателното поле бе фаула. Мисля, че рефера Атанас Димитров се справи много добре с това положение. Фаул точно на границата и заслужен червен картон за Величко Величков. Абсолютно коректно е решението на главния съдия. Величко Величков беше последен в отбраната на Любимец. Няма какво друго решение да вземе Атанас Димитров, освен червен картон, а повторенията на ситуацията показаха ясно, че нарушението наистина е отвън. Задържане за фанелката. В такива ситуации се взима под внимание къде започва нарушението, а не къде свършва, така че за дуспане може да става въпрос. Марсиньо или Тодор Янчев, кой от двамата ще изпълни прекия свободен удар. Стената е разположена на 9 метра и 15 сантиметра, каквито са постановленията. 40-та минута и чудесен шанс за ЦСК да поведе с 2-0. Удар на Марсиньо и 2-0. Чудесно над стената. Марсиньо изпраща топката за втори път в мрежата на Радослав Рашков, а до голяма степен ЦСК решава всичко в този матч. Ето я радостта на Марсиньо. В 24-та минута Чочев откри, а в 40-та Марсиньо покачи на 2-0 за радост на ето тези фенове, дошли да подкрепят любимците си в далечен Любимец. Марсиньо в прегръдките на своите съиграчи. 2-0 за отбора на ЦСК. Ще гледаме много повторения на безупречното изпълнение на Марсиньо от прекия свободен удар. Със сигурност този гол ще попадне и в нашата класация в сайт tv7.bg за гол. Едно от предложенията за най-красив гол на 10-я кръг в футболната група на България. 40-та минута. Любимец ЦСК 0-2. Освен това, домакините вече са и с човек по-малко на терена след червения картон, който получи Величко Величков. Задачата